Аплодисменти! Днес площадът на град Златица отново е изпълнен с празнично настроение, усмивки, музика и безкрайна обич към родния ни град. Ежегодно всяка последна неделя на месец май ни събира заедно, за да отбележим един от най-светлите празници – празникът на нашия град. Това е ден, който принадлежи на всички, на хората, които живеят тук и на онези, които носят Златица в сърцето си, където и да се намират. На поколенията, които с труд, любов и отдаденост градят облика и духа на нашия красив град. Празникът на Златица е празник на традициите, на българския дух, на младостта и на таланта. Днес площадът оживява с песни, танци и детски усмивки, а те са символ на надеждата и на нашето бъдеще. В началото на нашата празнична програма поставихме с химна на град Златица, емблематична песен, изпята от най-малките и талантливи изпълнители, децата от вокална група Златица и от мен, техния художествен ръководител Невелина Саражова. А сега за празничното приветствие и слово към жителите и гостите на града имам честта да поканя и нашият домакин, кмета на община Златица, инженер Любомир Цветков.